Строителна площадка се срути преди няколко часа в София. Двама работници бяха затиснати. На мястото на инцидента сега е Надя Ганчева. Надя, каква е последната информация за случилото се? Добър ден. Това е всъщност сградата зад мен, която виждате. Това е строеж, който е трябвало да бъде гараж. Двамата работници са били на металната платформа, която е всъщност асансьора, който е трябвало да превозва автомобилите, бъдещите автомобили, които са щели да паркират на този паркинг. Не знаем защо, обаче, поне официална информация, причината за срутването на тази метална платформа е това, че въжетата са се скъсали. Каква е причината тези въжета, които е трябвало да издържат тежестта на автомобили, да се скъсат с двама души отгоре върху платформата, тепърва ще установява инспекцията по труда. Иначе, двамата работници са паднали заедно с металната платформа, тяхното състояние е тежко. И двамата са настанени в окръжна болница. А ето какво разказаха свидетели на инцидента и представители на институциите, които срещнахме тук. Асансьорът е паднал от последния етаж долу чак. Затиснал е двама човека. Единия, мисля, че са два счупени с крака, другия счупен гръбнак. Се тежко рана е единия. Чухте ли всъщност като падна? И да, чу се силно. Чуха се хората и започнаха да пищат и да викат. Асансьора, който е самата платформа, той падна. Той е в средата на конструкцията. Това се случва. Не знам поради каква причина е паднал и защо, но просто шума беше много силен. Двете момчета, които са работили вътре, внесени травми на крайници, извадени са от нашите екипи, спасени са. В момента са в окръжна болница, спешно отделение. И двамата работници са настанени в окръжна болница и на двамата се правят операции. Единият е с два счупени крака, другият е с счупен таз и двамата са настанени в реанимация. За тяхното състояние очакваме повече информация на по-късен етап, а те първа тук институциите ще разследват причините за инцидента. Надя Ганчева с последна информация за инцидента на строителна площадка в София.